Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Станимир Куртев се интересува от подробности относно и оценка относно кариерата на Ярмо Трули. Защо не пожена повече успехи и не успя да отиде в един от топ отборите, за да се бори за световната титла? По принцип, най-краткият отговор на този въпрос е, защото отиде в отбор, който нямаше тези възможности, а който изглеждаше, че ще му предостави тази възможност. Имам предвид Toyota. Toyota беше един изключително амбициозен проект, в който бяха похарчени огромни пари и изглеждаше в определен период, че Toyota наистина е с потенциала да стане един от топ отборите. Те ангажираха Ярмо Трули, който имаше наистина изключително добра бързина. Каквото и да си говорим, той беше един от най-талантливите пилоти на онова поколение. В Рено нямаше как да успее предвид присъствието там на Алонсо. И когато отиде в Toyota, според мен това беше за него големия път към успеха. Но знаете как проекта се провали, спечелиха реално, той точно Ярмо, мисля, че взее, да речем, Бахрейн, някакъв pole position, нещо друго, но нямаха тези резултати, които се очакваше да бъдат постигнати. Иначе самия Ярмо, как да кажа, той е един от пилотите, които нямаха добра комуникация, нямаха добра аура, нямаха добър имидж. Спомням си, че ние сме правили с Ярмо поне едно 3 или 4 интервюта, които бяха истинско разочарование. Смисъл, той не обичаше да говори с медиите, не обичаше да работи като посланник да речем, на основния спонсор на Toyota, Panasonic или нещо друго. Това му пречеше в кариерата. Според мен една от причините, примерно да не бъде потърсен от някои от другите големи отбори, беше тази, че той беше некомуникативен. Във Формула 1 и тогава, особено в следващите години, това беше изключително важно. В момента всички млади момчета, които влизат в спорта, които се развиват в спорта, са специално оценявани в тези свои възможности. Ярмо остана доста изолиран, иначе като картингист, като пилот в малките формули, супер бърз, и той беше и във Формула 1 много бърз, но някакси не успя да се представи добре във всички аспекти, защото, пак казвам, за да успеш във Формула 1, ти трябва да си добър политик. Значи, ако се върнете дори към конфликта Прост-Сена, напрежението, което един и други упражнява чрез медиите, чрез появата си на едно или друго място, това всичко, това има огромно значение. При Ярмо тези неща оставаха на втори план и това също не му помагаше. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.